Превод от детски за напреднали не е точно психологическа книга. Тя е географска карта на един свят, в който се оглеждаме наистина такива, каквито сме детския. Казва авторката на книгата Димитрина Проданова която тук разкрива много лични истории от своето детство, които се е калили и хранили. И до днес си помагат да бъде пълноценна и полезна, както като родител на двама сина, така и като терапевт на чуждите деца. Тя подчертава, че книгата е написана за природно-интелигентни хора, търсещи път към децата и прикамва всичките си читатели да тръгнат на път с нея и с детската душа в теми като Самооценката на децата, как се става аутсайдер и какво ще ме направи популярен, мотивация и демонстрация. Мотивация, как се създава и поддържа приятелство или малките големи психотерапевти. Будизъм в действие. Превод от детски за напреднали е книга, която детето у вас ще разбере, защото в нея Димитрина Проданова ни предлага едно вълнуващо и интригуващо преживяване, което освен това ще бъде и изключително полезно.